Здравейте! Днес ще отговоря на конкретен въпрос. Дали човека, с когото сте, има сериозно намерение и истински чувства или само си играе с вас. Така, избор номер 1, ето това камъче. Избор номер 2 и избор номер 3. Помислете кое камъче ви тегли и това ще е вашия избор. Така, и за тези, които са избрали избор номер 1, сега ще направя разклад дали човека, с когото сте, има сериозни намерения, дали ви обича или само си играе и въобще какви са отношенията в момента между вас и каква е перспективата. Да видим картите какво иска да ви подскажат. Ами вие може би сте доволна в състоянието, в което сте и сама, дори без човек. И да видим избора за номер 1. Дали човека, с когото сте, има чувства към вас, обича ли ви или само си играе и няма сериозни намерения. Така, да видим картите какво ще подскажат. Каква ще е енергията? Така. Общо взето между вас има много силно привличане и много силна химия. Възможно, още като сте се запознали, в началото всичко да е било базирано именно много страст. Общо взето, щом се пада дявола, мъжът, с когото сте, или ако гледаме също така, мъж гледа видеото, тогава и жената, с която сте, това говори за много силно привличане, което е извън ваш контрол. Също така, че вие сте направили някаква стъпка към този човек, буквално сте се впуснали в тези отношения, без да мислите за последствия, но нещата между вас не са много гладки. Има трудности, има натрупани неща, които са доста сериозни. И може би ви вече чувствате някакво умор и може би не изпитвате толкова щастие в любовта. Също така, вашата интуиция подсказва, че може би има нещо, което не е наред. Общо взето има нещо, което ви притеснява в тези отношения и ще има някакво събитие, което ще промени нещата между вас. Картите показват, че това е човек, който може да бъде доста добър манипулатор. Общо взето може би знае какво искате, какво харесвате и по този начин ви е омаял, но също така е възможно човека да е малко безотговорен. И именно това, че обещава много неща, а реално не прави много неща за вас, това ви тежи. И вие обмисляте вече какво да правите. В смисъл, вие сте в някакъв период, който наистина трудностите и колебанията за този човек не ви дават много голямо спокойствие. Възможно е скоро да има някаква раздяла. Възможно да се случи нещо, което ще промени вашите отношения. Тук картите подсказват, че този човек се е насочил конкретно към пари. Общо за него в живота е важно пари и удоволствия. Тук говорим за човек, който държи много на страстта и на химията, но като чувства, като емоции, някакси нещата при него са по-различни. Тук говорим за енергия, която не показва истинска любов, дълбоки отношения, по-скоро много страст и химия, но доста по-повърхности. Имайте предвид, че при вас нещата се случват много бавно. Това говори, че ако вие искате сериозни отношения, ако искате брак с този човек, може да отделите да чакате много време и нещата накрая дори няма да се случат както искате. Бих казал, че този човек в момента просто се наслаждава в отношенията с вас, чувства се добре, има страст, има химия, вие го зареждате много с енергия. Възможно да има някакви спорове, възможно да имате дори ревност. Ревността може да бъде свързана с вас, защото когато се появява тази карта, тя говори, че може би този човек по принцип има чар и влияе на другите жени и вие може би малко ревнувате. Възможно и той да ревнува. Но вие сте вече, чувствате се малко уморено от всичко и сте готова за едно ново начало. Има някакви трудности, които се чудите дали да продължите да се борите за тези отношения или въобще да се разделите, може би. Но вие искате бързо развитие, но бързо развитие с този човек мисля, че няма да се случи. Общо взето мисля, че чувствате емоциите по някакъв начин. При вас самата може би малко ще охладне, защото може би той много обещава, много говори, но в същото време има думи, но няма действия. Да видим. Вие имате чувства. Вие сте влюбени в този човек, докато той тук като в енергията на дявола и луната. Внимавайте с този човек, доколко искрен с вас. Да няма тук трета жена в живота ви. Има някакво охлаждане. Определено това е карта, която говори, че вие не се чувствате щастлива много с този човек. Липсва ви нещо с връзката, имате някакви колебания, докато той сами е изправен при някакъв избор. Тук има някакъв избор при него, хем иска да се забавлява, хем иска да има пари, има нещо необмислено. Това е човек, който е доста спонтанен,
Но също така и на него нещо му липсва в отношенията с вас. Трудностите, които имате, вие ще ги преодолеете. Смисъл, някакси вече гледате напред. Не толкова към него, колкото в друга посока. И нещо скоро ново ще се появи в живота ви, мога да кажа. Но това е страст. Също така това говори, че между вас има много силно физическо привличане. Но това е човек, който може би някак си е скрънзав на чувства, скрънзав на пари, скрънзав на емоции. И това по принцип не ви прави щастливи и нещата се развиват много бавно. Вие го идеализирате, може би и се надявате в бъдеще да сте с този човек, да имате истинска стабилна връзка. Но имайте предвид, че в живота ви ще се появи друг човек. Или има човек, който вие не забелязвате в момента, а той си гони материалните цели и именно това нещо, където той си фокусира цялата енергия. Докато вие по някакъв начин хем сте с него, но хем не сте щастлива в тези отношения и някакси не виждате нещата как са в действителност. Общо взето чакате той да предприеме нещо, вие сте изцяло блокирана, но той ви държи с чар, с химия, с много силно привличане. При вас на физическо ниво има много голяма съвместимост. Допрено той иска да бъде с вас, но също така той си гони целите, работи и си фокусира се върху изкарането на пари, но на вас ви тежат трудностите. На вас ви тежат трудностите в тези отношения и е възможно дори да се случи някаква раздяла и в живота ви да се появи някакъв друг човек, с който да се радвате. Тук отново идва избор. Тук отново избор, но този избор ще бъде при вас. И двамата ще бъдете изправени пред избор и мисля, че вие може би ще си тръгнете от тези отношения. Ще се появи друг човек, който ще ви спечели именно с любов и с чувства, защото картите имайте подсказват, че при вас има много химия, но тук не говорим толкова много за любов, докато тук скоро ще се появи някой воден знак. Това е Риби, рак или скорпион или човек, който е много чувствителен. Той човек ще бъде готов да прави много компромиси за вас. И този човек вече ще иска сериозно отношение. Докато връзката, с която сте в момента, картите показват, че не е толкова сериозна. Скоро ще имате промяна в отношенията и мисля, че ще има някакъв спор, някакъв конфликт и вие ще изберете някакво ново начало, защото този човек ще избере парите на вас. Така че за тези от вас, които избраха разклад номер 1, картите подсказват, че този човек не бих казала, че е влюбен във вас. Има много силно физическо привличане, желае ви, манипулатор е, но този човек си гони интересите, докато вие не се чувствате щастливи в тези отношения и скоро при вас ще се даде някаква ситуация и мисля, че вие може би ще изберете някой друг. Но имайте предвид, че картите подсказват, че вие заслужавате нещо по-добро. Защото тук има карти, които говорят, че много скоро ще се появи човек, с който вие ще бъдете готови дори за брак. Така, това е за избор номер 1. Сега ще видим и разклад номер 2. За тези от вас, които са избрали ето това камъче. Да видим. Избрала съм тези карти. Да видим при вас има ли сериозни чувства човека, с когото сте, обича ли ви, иска ли да бъде с вас или само си играе. Нека да видим каква ще е енергията при вас за човека, с когото сте в момента и към когото имате любовен интерес. Има ли сериозни намерения? Да видим каква е цялостната енергия на картите. Така... Тук се падат по-различни карти. Така. При вас картите показват, че вие самата имате някакво колебание. Тук вие сте изправени пред някакъв избор, но също така човека, с когото сте, той иска да бъде с вас. Но също така тук говорим също и за някакъв материален успех. Това е човек, който може би има стабилни, сериозни доходи или вие самите сте постигнали вече доста неща в живота и финансово се чувствате добре. Но има нещо, което ви притеснява. Има нещо, което ви притеснява в тези отношения и вие се замислите какво да правите. Ако човека живее в чужбина, вие може би си мислите дали да заминете чужбина. А ако този човек в момента не е до вас, колебаете се дали да се преместите да живеете заедно, но има някакви неща, има нещо, което по принцип малко дава като енергия, че може би сте малко далечени от друг. Възможно и двамата много да работите, да изкарвате пари, но се падат хубави карти, защото тази карта показва, че този човек има чувство към вас. Това е човек, който наистина ви обича и вие сте много специален човек в неговото сърце, но вие имате колебания. Вие имате някакви колебания спрямо този човек. Падат се много хубави карти за любовта.
Ако вие сте в някаква енергия, която е огнена, ако вие сте огнен знак, огнен асцендент, тук вие изпитвате страст, вие изпитвате любов също към този човек. Но пък тук в смисъл, вие може би да искате повече огън и страст, докато картите говорят за повече любов, споделени чувства, някаква романтика в този човек, а на вас ви трябва огън. Това е единственото нещо, което картите показват. И по този начин, в смисъл, независимо, че картите говорят, че този човек има чувства към вас, сериозно намерения, на вас ви липсва страстта. Вие сте в отношения, където хем имате някакви неща, които ви правят щастливи, хем също мислите за нещо, което ви натържава и че нещо не ви достига. И тук говорим за страст и също така нещо в финансов план. Вие искате нещо в финансов план да постигнете. Възможно малко финансово между вас двамата нещата да не са много ясни, но нещата се развиват в правилната посока. В смисъл, тук говорим, че независимо от вашите колебания, вие ще вземете решение, което ще бъде доста рационално, и с този човек може да бъдете заедно. Ако се посветите на тези отношения, ако вие сте човек, който гоните кариерата, намерете време за отношения с този човек, защото той има чувства към вас. И му дайте шанс. Възможно този човек по някакъв начин вие да сте го наранили и да му се струвате малко по-студена в последните седмици, но това е човек, който държи на вас, който има чувства, падат се чудесни карти, които говорят за любов, но вие сте в много огнена и силна енергия. В смисъл, буквално, освен това, вие сте го хванали този човек и няма да го пускате. Но също така, вие искате някаква свобода, може би малко в тези отношения, но имайте предвид, че с този човек нещата ще се развият. Ще има задълбочаване на отношенията, ако вие не живеете съвместно съжителство в момента. В бъдеще вие може да живеете дори заедно, може този човек дори да ви предложи брак, но определено това е човек, който има сериозни намерения. Този човек има чувства към вас. А вие се колебаете, вие имате някакви подозрения, този човек дали няма някоя друга. Тук излиза жрицата, това винаги говори за тайни. Вие мислите за някакви неща, които мислите, че може би ви лъже, крие нещо от вас. Имате някакви подозрения спрямо човека, с когото сте, но той е в енергията на императора. Той човек иска да бъде с вас, мисли за вас. Това е човек, който е силен и стабилен. Може да бъде овен, може да бъде телец или просто човек, който е успял или който иска да успее, има големи цели в живота, но този човек няма да ви пусне така лесно. Тук излиза карта, която говори, че може би сте имали някакви финансови трудности. Независимо, че карта на пари на изобилие, може би сте минали през период, който е бил доста труден финансово. Възможно е също така или той, или вие да сте били с разбито сърце от миналото. И това малко да ви пречи в тези отношения, някакси да не може да повярвате на 100%, че човека до вас ви обича, но ще има събитие, което ще покаже именно неговите чувства и че е сериозен към вас. Чудесна карта, само се вгледайте. Това е човек, който иска да има стабилно семейство с вас и да видим любовта. Той човек е готов да работи и да се бори за вас. Мисля, определено човек, който иска да бъде с вас сериозен, стойностен. Вие също имате чувства много сериозни. Тук вече вие влизате в енергията на любовта, на чувствата, на емоциите. Слушайте сърцето си. Мисля, не се колебайте толкова много. Вашето сърце също има нужда от любов. Чудесна карта. Семейство. Мисля, само погледнете какви красиви карти. Това е буквално този човек наистина иска да бъде семейство и вие ще бъдете заедно. Победа на ситуация, на трудност, каквото и да има, всичко ще преодолеете във вашата връзка. Предложения за брак. Такива хубави карти за тези от вас, които са избрали избор номер 2. И тук човека, той ще е активен, страстен, ще се активира. Ако ви липсва страст, страстта ще се поднови. Все пак ще има някакви колебания, ще има нещо, което ще трябва да пуснете и двамата, за да бъдете щастливи, но накрая ще бъдете щастливи в семейните отношения и ще имате бързо развитие на нещата. Общо взето нещо много скоро, някаква вест, нещо ще ви зарадва. Така че за тези от вас, които избраха карти номер 2, картите показват, човека до вас има сериозно намерение, че ви обича и че определено ще направи някакви стъпки към вас, защото той иска да бъде с вас. И да видим за тези от вас, които са избрали ето това камъче. Избор номер 3. Да видим дали човека до вас ви обича, има сериозно намерение, иска да бъде с вас или само си играе и не мисли за сериозна връзка. Нека да видим какво ще покажат картите за тези от вас, които са избрали разклад номер 3. Да видим каква е енергията, какви чувства и емоции има към вас този човек.
и дали е сериозен в отношенията или само си играе и какъв ще е крайният резултат. Така. Видиме. Така, тук картите са малко по-различни. Първото нещо е, че вие сте в енергията на кралица Пентакли. Това може да бъде земен знак, Телец, Дева или Козирог, земен асцендент, или вие сте човек, който държи на материалното, на сигурността, на спокойствието и като цяло се чувствате добре в момента. Мисля, като цяло в отношенията, в които сте, вие сте постигнали някакво спокойствие, също някакви хубави събития. Човекът до вас ви носи радост. Възможно обаче да не се виждате нон-стоп, да сте нон-стоп заедно, всеки по някакъв начин да е доволен, дори да се чувства добре, като е сам. Мисля, че вие сте в някакви малко по-такива отношения, но имайте предвид, че вашия човек излиза в енергията на император. Това може да е ловен телец или пък човек, който е много успешен, много пробивен. Това е човек, който държи на кариерата и на реномето си, но той е човек, с когото сте. Той гледа в друга посока. Той гледа към кралица на чашите, към жена, която е воден знак. А вие гледате в другата посока. Тоест, вие сте в някакви отношения, където се чувствате добре, но в същото време този човек в момента може би проявява интерес към някой друг. Но се появява и още една карта на друг мъж. Тоест, възможно и във вашия живот да има още някакъв човек, с който вие нямате сериозно отношение, но той присъства при вас. Възможно това да е приятел от миналото, възможно човек, който ви е помагал по някакъв начин, но пък той човек и двамата мъже във вашия живот са много стабилни. Но вие ще получите някаква финансови придобивки много скоро. Може да получите някакъв подарък, някаква изненада, но за човека, който е до вас обаче, мога да кажа, че той определено хем е с вас, хем се заглежда по други хора. Имайте предвид, че възможно вие да бъдете в ето това емоционално състояние, защото може би ще има нещо, което ви потиска в тези отношения, но тъй като се падат карти на любовниците, това говори, че между вас има много любов, много страст, смисъл много химия. Човекът, с когото сте, това е някакъв много страстен човек, докато вие сте много земен и много равновесен тип характер. Но има нещо, което не ви достига. Може би той не ви отделя достатъчно време. Може би не всеки ден с вас. И това ви липсва. Вие изпитвате някаква липса към този човек. Мислите си за любовта, за страстта, за огъня, когато сте заедно, но той, поне карте подсказва, че също време мисля, че не сте нон-стоп заедно. Имайте предвид, че вие определено привличате този човек. Човека, с когото сте, тук има много хубава енергия между вас на физическо да привличате. Вие може да си играете дори с него, ако искате. Вие може дори да влезнете в ролята на манипулатор. Вие го държите този човек. Имайте предвид, че дори той да се е загледал по някоя друга жена, той човек все пак е във ваши ръце. Но картите говорят, че все пак тук има нещо, което ви притеснява в тези отношения. Възможно е вие да си тръгнали от някакви отношения в миналото, или възможно вие дори да си мислите някакви неща, дали да не си тръгнете от този човек, защото нещо ви липсва в отношенията. Може би нещата се случват малко бавно и вие сте се фокусирали върху някакви цели. В момента вие прямо гоните някаква цел и е възможно някакъв друг човек да се появи в живота ви. Възможно да имате някакъв човек, който също ви харесва, но това е въздушен знак и вие имате колебания. Вие самата сте изправени пред някакъв избор. Определено има някакви тайни, има нещо скрито, смисъл и то бих казал и от двете страни. Не видиме при него какво ще се падне. При него също се пада енергия, която говори, че той човек може би работи в среда, където има колежки, смисъл комуникация, доста в момента общува. Но за него е важно семейството. Той човек държи на вас, семейните ценности, приятелите, близките. Също така той е правил някакви компромиси за тези отношения и с вас той иска все пак да има сериозни отношения. Независимо от това, че тук има карти, които говорят, че двамата имате избор и възможно да гледате малко настрани, но има карта, която подсказва, че той има сериозни намерения. С тази жена, която по някакъв начин присъства в живота му, това са някакви колебания, това е нещо много повърхностно и може въобще да няма никакво развитие. Тук се пада карта, която говори все пак вие да внимавате. Внимавайте в смисъл, че ако има някакво странично изкушение, бих ви казала да не се подавате. Вие ще получите определено материални средства да очаквам някакъв подарък и има нещо, за което мислите. Имате нещо, за което мислите, но не мислите толкова много за човека, колкото мислите повече за работата. Също вие, материален успех. При вас се задават доста, финанси.
На вас ви тежи това, че с този човек нещата се развиват бавно. В смисъл, вие също по някакъв начин сте идеализирали партньора, с когото сте. Вие го виждате по много хубав начин и мечтаете да бъдете с него. Вие се надявате с този човек да имате брак. Но той е малко в по-пасивна позиция. Той има чувства към вас, но също така изчаква. Но има и ревност. Тук има карта, която показва, че вие може би се ревнувате един друг, имате някакви спорове. Но ще има някакво събитие между вас, което ще активира нещата. В смисъл, нещата при вас ще се подобрят. Но пък вие не сте доволни от... Значи, вие определено ви липсва любовта и химията. Може би страстта, която има в началото, намалява. Може би не се виждате толкова често и това ви тежи. Ви искате с този човек да бъдете много по-често заедно и имате някакви мисли за него, притеснявате се за какво ли не, но най-вече за това, че е много бавно развитие, много мудно се движат нещата и имате колебания. Вие сте изправени пред някакъв избор, не знаете какво да предприемете. Отново карта, която говори за трети човек и дявола. Този човек също може да е манипулатор. Той знае как да се играе. Значи и вие може да го държите, но и той може да ви държи в ръцете си. Много силна карта за физическо привличане и това, че вие бихте се раздавали за този човек прекалено, колко дори той не заслужава толкова, но вие ще изберете нещо. Задава се избор. Гледате вече напред и мисля, че ще пуснете този човек. Ще има някакво събитие, което ще промени нещата между вас. Но вие ще победите някакви страхове, някаква ситуация, в смисъл, вие ще чувствате добре от решението, което ще вземете с този човек и вие ще се радвате на живота. Определено с този човек, в принцип, се изкарвате добре, но се задава още някакъв човек в живота ви и вие ще се колебаете, защото в личен план в момента ви липсва нещо, но вие сте готови за ново начало и с този човек идва трудна ситуация. Но химията ви събира. Просто с този човек при вас е някаква много силна химия и много бързо развитие ще имате пак с този човек. В смисъл, дори ако сте се разделяли с този човек, ще се разделяте и събирате, защото физическото привличане е много силно. Така, картите подсказват, че реално в тези отношения вие имате чувства, човека има чувства, но тук се намесват много хора. В смисъл, че това е човек, който обича женското внимание. При вас също има смисъл хора, които по някакъв начин са във вашия живот или ви харесват. И вие двамата сте изправени пред избор. Картите са такива, че този човек хем иска да има сериозно намерение, хем иска да има свобода, има нещо, което не ви достига в тези отношения, така че смятам, че при вас отношенията в бъдеще ще се променят, ще има някакви събития, ще има някакви изкушения от двамата, но това, че нещата се развиват бавно, при вас това ви тежи. Но имайте предвид, че това е карти се падат, които говорят изкушения, манипулация. Бъдете внимателни, защото това е човек, който по принцип може да завърти главата на някой, но също така това е човек, който обича разнообразието. Имайте предвид. Така че тъй като разглеждаме за въпроса дали има чувства към вас, има чувства, но също така този човек не смятам, че е подходящ много за сериозни отношения. Това е от мене. Ако искате лично тарочетене, може да ми пишете.